На 25 и 27 ноември, след дългогодишно отсъствие от сцената на Софийска опера и балет, творбата на Джузепе Верди «Дон Карлос» ще оживее в цялото си великолепие. Участват Орлин Анастасов, Венцеслав Анастасов, Костадин Андреев, Радостина Николаева, Марияна Цветкова, хор и оркестър на Софийска опера и балет под диригентството на Цанко Делибозов. Режисьор Пламен Карталов.